Велат, општеството е како брод и во секое време треба да постојат луѓе кои ќе бидат спремни да го преземат кормилото. Зидните кормилари да бидат подготвени, мора постојано да се инвестира во нивниот развој. Под ова мото, по 6 пат оваа година традиционално во Охрид се одржа Школата за млади лидери. Школата за млади лидери е проект на претседателот на Република Македонија доктор Ѓорѓе Иванов, за прв пат инициран уште во неговата изборна програма, следејќи ја неговата идеја и визија да има возможи на младите, талентирани и амбициозни луѓе од Македонија да ги надградуваат и усовршуваат своите вештини, да ја развиваат својата креативност и менаџерски способности. Мисијата на школата е да ги стимулира позитивните вредности кај младите лидери, идните политички, културни и економски предводници на нашата земја, но и да го развие нивниот капацитет за справување со предизвиците на глобалната технологија, меѓународната конкуренција, културната и религиската диверзификација. Програмата опфаќа предавања и обуки во сферите на лидерството и менаџментот од страна на еминентни предавачи и гости од врвни образовни и професионални институции, политичари и парламентарци од европските земји, амбасадори, министри, претседатели на успешни компании и бизнис групации. Учесниците во школата добиваат можност не само да ги чујат нивните излагања и предавања, туку и да разговараат со нив, да дискутираат на многу теми, да ја предизвикаат сопствената мисла, насочувајќи ја напред. Еден од предавачите на овогодинешната 6-та школа за млади лидери беше поранешниот претседател на Бугарија Петар Стојанов, кој во разговор за телевизија Мега ја поздрави оваа иницијатива и ја истакна потребата од вакви неформални образовни проекти за надоградување на образованието и лидерските способности на младите и талентирани луѓе од Македонија. Целта на вашата посета во Македонија е школата за лидери на претседателот Ѓорѓе Иванов. Вие бевте дел од отворањето, па кои се вашите впечатоци? Поздравих председателя Георги Иванов, защото това е прекрасна инициатива да се подготвя едно поколение от млади политически лидери. И за мен беше наистина удоволствие заедно с президента на Република Македония и с външния министър на Италия господин Франко Фратини, който между другото беше комисар по правосъдие и разширяване на Европейския съюз и който много може да помогне на Македония за вашето членство един ден в Европейския съюз. Така че впечатленията ми са отлични. Интелигентни, млади хора, добре запознати с ситуацията в Европейския съюз и което е най-важно, хора с ново мислене. Това и ми казах. Те ме питаха какъв съвет може да ни дадете. Отдавна съм се отказал да давам съвети, защото това е най-неблагодарната работа. Никой в нашия регион, никой не слуша съвети. Всеки иска да дава съвети. Но все пак си позволих да им кажа, че младите хора на Македония и изобщо младите хора на Балканите трябва да забравят старите исторически предразсъдъци и стереотипи. Трябва да престанат да говорят за Косовската битка, която е била преди 600 години. Кой е бил победител, сръбския крал Лазар или турския султан, вече няма никакво значение. Това, което трябва да интересува младите хора на Македония е как Македония да стане част от Европейския съюз. Как Македония чрез членство си в Европейския съюз първо да подобри своята правосъдна система, да подобри борбата с корупцията и най-важното, как стандарта на живот да започне да става по-висок. Това е изключително важно. Между другото, ние в България, въпреки че сме членове на Европейския съюз, продължаваме да изпитваме най-малко трудности. Ние също продължаваме да се борим, имаме тежка бюрокрация, също имаме проблеми с корупцията, но вече не сме сами и това е много важно. Ние вече имаме солидарността на цял един Европейски съюз. Како основач на Центарот за политички диалог, дали можете да направите паралела помеѓу овие два концепти, значи школата за лидери и тој центар, и кои се придобивките како за Македонија од школата за лидери, така и за Бугарија од центарот? Школата за лидери в Македония е основана на ключовата дума диалог. Аз изобщо мисля, че диалог е най-важната дума в днешните международни отношения. Защото тук на Балканите в последните 2 века участвахме в толкова много войни, че вече не си ги спомняме. 2 балкански войни, Първа световна, Втора световна. С една дума, ние бяхме винаги врагове. Но днес, като погледнем, трябва да разберем, че имаме твърде много проблеми. И тези проблеми, за да ги решаваме, трябва да работим заедно. Тоест, по-рано имахме врагове, сега имаме проблеми. За да решаваме проблемите, трябва да работиш и с бившите си врагове. За това трябва диалог. Значи тоа се придобивките, младите ги учиме од најмали години на... Това е много важно и ние старите учим младите, ама всъщност и те младите ни учат нас.
Затова, защото ние старите все по-често се обръщаме към миналото, а младите гледат към бъдещето и това е смисъл на млади държави като Македония, дори на държави като България, да гледаме към бъдещето. Да видим как можем като членове на Европейския съюз да живеем по-добре, да живеем по-богато, да имаме повече права, да имаме повече свободи, да пътуваме в света, хората да чуват за нас с добри новини. Това е много важно. Стојанов, како еден од првите политичари во Република Бугарија, кој во фокусот на бугарската политика ги постави Европската унија и НАТО, смета дека иднината на целиот Балкан е во Европа, но за остварување на оваа цел не се доволно само декларативни заложби на владите и парламентите, туку способни политичари кои историските предрасуди ќе ги заменат со визија за заедничка европска иднина. Аз бях поканен от президента Клинтън да работя заедно с него в Центъра за глобален диалог. И всъщност в този център за глобален диалог отговарям за диалога тук, в Източна Европа и на Балканите. Място на Македония е запазено. Запазено и това трябва да се знае. Докато се разхождах в Охрид, много хора ме срещнаха, някои ме познаха. Председателя, как сте, добре ли сте? И видях, че много хора са песимистични настроени за бъдещото членство на Македония в Европейския съюз. И им казах следното, когато аз станах президент на България 1997 година и казах, че най-важната цел на България е да стане член на НАТО и на Европейския съюз, повече от половината българи ми се смееха. Викаха ми, нашия президент сигурно е полудял. Кога България ще стане член на НАТО и Европейския съюз? Ето, България вече е член на Европейския съюз, България е член на НАТО, също ще се случи и в Македония. Македония просто има това бъдеще. Трябва да бъдете много по-позитивни. Младите хора и македонската интелигенция трябва да носят оптимизма в тази нация. Няма смисъл непрекъснато да се оплакваме, няма смисъл непрекъснато да говорим за трудности. Да, имаме много трудности, това е верно. Но няма война. По-рано България, а и тук в Македония, всеки 25 години сме имали война. Имали сме вълни от бежанци. Хората са губили къщите си, губили са брати, сестри, деца. Сега няма война, сега зависи само от нас. Тук има една лоша новина, обаче ще ви кажа. Лошата новина е, че вече няма с кого да се извиняваме. По-рано се извинявахме с великите сили. Все великите сили ни бяха виновни, сега ние сме заедно с великите сили. България днес е съюзник и на Америка, и на Франция, и на Германия, и на Англия. Няма с кой да се извиняваме. Трябва да работим и като работим повече, ще живеем по-добре. Същото важи за Македония. Како еден од првите политичари во Бугарија кои што ја позиционираат Европската унија и НАТО во центарот на бугарската политика, кое е вашето мислење колку е важна европската интеграција и членството во овие меѓународни организации за држава како Македонија? Както за България, която е една малка държава сравнително, така и за Македония това е изключително важно. Ние сме малки държави, имаме малък пазар. За нас е много важно да участваме в големия европейски пазар, който са стотици милиони хора. За тази цел обаче трябва да бъдем конкурентно способни. В България направихме тежки реформи. Хората често ме питат, господин председателе, кога ще свърши реформата? Викам, никога вече няма да свърши. Как никога? Така. От тук нататък винаги трябва да бъдем конкурентно способни, да изнасяме нашите стоки в Германия, Франция, в Австрия, в Китай, в целия свят. Това е смисъл от нашето членство в Европейския съюз. Пак казвам, някога ние наистина бяхме играчка в ръцете на великите сили. Дали да бъдем с Англия и Франция или да бъдем с Германия и Австрия. Ние българите винаги вземахме грешното решение. Най-после сега ние направихме, аз го наричам, своят цивилизационен избор. Ние сме с всички европейски държави. Ние сме равни. Верно. Ние имаме още много да наваксваме, нашия стандарт на живот е доста по-нисък, но аз съм абсолютно убеден, след още 25 години младите хора в България ще кажат, това е най-правилният избор, дето са го вземали българските политици някога. Същото важи и за Македония. Аз съм сигурен, че Македония ще се подготви, Македония ще стане член на Европейския съюз и, да кажа нещо важно, за нас българите, членство на Македония в Европейския съюз е толкова важно, колкото членство на България. За нас е важно и Сърбия да е член на Европейския съюз. Затова, защото нашия път към Европа минава и през Македония, и през Сърбия. Затова, защото Македония е най-близката ни държава. Ние имаме интерес да споделяме еднакви стандарти, да имаме еднакви ценности, да нямаме граници, хората да пътуват заедно и тогава ние ще бъдем много по-силни на Балканите, не силни със своята армия и със своето оръжие, а ще бъдем силни със своето самочувствие. Самочувствие на европейци. Вие не знаете колко е хубаво сега,
като минават нашите българи през всички граници, показва само една лична карта. Член на Европейски съюз. Никой не иска виза, никой не пита откъде си. Член на Европейски съюз, член на Европейски съюз. Това ни дава вече много самочувствие. Да, ние сме българи, ние се гордеем с това, но сме и европейци и трябва да се гордеем и с това. Дали тоа значи дека Македонија и Виндина може да очекува на поддршка од Бугарија во евроинтеграциите и членството во Европската унија и Вече го НАТО? казах, не само да очаква. България е длъжна да помогне с всичко на Македония да стане член на Европейския съюз. Верно е, и в България, и в Македония има хора, които заиграват с едни псевдонационалистически тези и които хора не трябва да им се обръща никакво внимание. Защото огромното мнозинство и от българите, и от македонците искат да живеят заедно, да живеят в разбиране и България трябва да помогне с всички сили на Македония. Ето ви един пример, например. България извървя дълъг път за членство в Европейския съюз. Затова се иска подготвени експерти. Членство в Европейския съюз иска известна експертиза, известна подготовка. Би било прекрасно, ако млади македонски експерти се обучават от наши експерти, които вече са минали същия път. Така както ние се обучавахме от полски и чешки експерти. Това е прекрасно. Вместо сами да търсите пътя, ще ви кажем кой е най-прекият път към Европейския съюз. Така че тук няма никакво съмнение. Стратегически интерес на България е Македония да бъде част по-скоро в Европейския съюз. По посетата на Македонија, што е следно на вашата агенда? Аз, разбира се, съм ходил много пъти в Скопие и в Охрид, но не бях ходил в Ресен. Сега бях в Ресен и прекрасно е в Ресен. Бях на Преспанското езеро. И там е прекрасно. Не съм минал още по Широк Сокак, но съм сигурен, че улица Бродуей в Нью-Йорк е взета от Широк Сокак, защото на английски Бродуей значи Широк Сокак. Сигурен съм, че някой македонец, като е отишъл в Нью-Йорк и им е казал как да кръстят тяхната главна улица. Та чакам с нетърпение да мина по битолския Бродуей, по Широк Сокак и да пия едно кафе. Ви благодарам за времето, нема ви одземам повеќе. Удоволствието беше за мен. По инспиративниот разговор со Стојанов, како бугарски политичар кој е постојан поддржувач на Македонија, на патот кон Европската унија и НАТО алијансата, го ставивме да прошета по Широк Сокак или, како што и самиот вели, македонскиот Бродвеј. Во меѓувреме заврши школата за млади лидери, која по 6 пат се одржа во Охрид. На доделувањето на сертификатите за учество и успешно завршување на 10-дневната интензивна лидерска обука, Иванов им порача на младите лидери да го споделуваат своето знаење со останатите. Иванов уште еднаш ги потсети учесниците на школата да бидат добри личности, наклонети кон убавото во животот. Секој пат да се биде наклонет кон добрината, оттаму што убавината никогаш не оди без добрина, и тогаш доаѓа и свеста за правдина, истакна меѓу другото Иванов. Тој изрази надеж дека сите учесници на оваа школа за млади лидери низ текот на изминатите 10 дена се исполнети со самодоверба, со визија, умења, знаења што не се стекнуваат преку книгите, туку со познанствата, пријателствата и остварените контакти. На годинешната школа, како што соопшти кабинетот на Иванов, учествуваат 20 реномирани предавачи од врвни образовни и професионални институции од Македонија, Европа, Соединетите Американски држави, Израел и Мароко, кои ги пренесоа своите искуства и видувања за лидерството на 44 учесници на школата. Во изминатите 5 години на школата учествуваа 200 млади луѓе и над 120 предавачи, меѓу кои генералниот секретар на Обединетите нации Бан Ки Мун, поранешните председатели на Чешката република и на Република Србија Вацлав Клаус и Борис Тадик, председателите на Светската и Европска академија на науките и уметностите Иво Шлаус и Феликс Унгер, како и многу амбасадори, функционери од Европската унија, директори на меѓународни институти и успешни бизнис компании и професори од реномирани светски универзитети.